Какво точно грешиш? Че съм мек. С кой конкретно? С сестрите. Добре, защо мислиш, че си мек със сестрите? Те те уважават много. Разбира се, аз не съм казал никога, че ме уважават, но трябва да съм по-суров ли, какво ли, не знам. Ама защо мислиш, че трябва да си по-суров? Според тебе, сестрите заслужават ли? Все пак не забравяй, че сестрите са човешки същества и дами. Нали, трябва да бъдем кавалери, все пак. Коя сестра се отнесла лошо с теб? Те като са сестри. Никоя. Тогава... И аз не се... Те като са сестри. Не създавам такова положение, където някоя сестра да тръгне да ми се дава на мене неприятност. Добре, тогава защо имаш такова негативно отношение към сестрите? Това вече е лично. Лично. На лична основа, така ли? Аз така мисля, да. Но добре, ние сме лекари, интелигентни същества. Не трябва да обобщаваме нещо, ако има лично, да обобщаваме за цяла една категория. Единствено може да обобщава за циганите. Ако кажеш, че един циганин е лош, Аз не съм такъв. ако кажеш, че един... Не казвам, че ти си циганин. Казвам, ако кажеш, че един циганин е лош, значи всички цигани са лоши. Но ако кажеш, че една сестра не е добра, не значи, че всички сестри не са добри. Ние, че се бази към състава за цигани. Да, не говоря конкретно за тебе в момента. Сега. Да. Никога. Никога не сме го мислили, аз съм го мислил и така. Така че спокойно. Не съм толкова тъп и... Не знам, че не си тъп. Ама защо казваш, че сестрите са лоши всичките? Значи, може да има една, две, три... Какво съм казал? Всички са лоши. Ама ти всички сестри ги вкарваш под един знаменател. Те са дали под едно знаме. Не, под един...